Уважаеми зрители, още в началото споменахме, че днес ще си говорим за нашата българската музикална памет, заедно с колегата журналист Иван Георгиев. Добре дошъл най-после в Иде нашенската музика. Добре заварили. Няколко неща ще кажа за теб самото начало, но мисля, че нещо достатъчно против. Важни интер... А, против, после. Шегувам се. Иван пише често едни много интересни статии, които са свързани с емблематични български певци от различни жанрове. Издаде няколко книги за българската поп-музика и по-скоро за историята на тези, които са е създали и написали. Една прекрасна четива. Книга за Паша Христова, книга за Пирин Фолк, но той има и една друга, много интересна страст, бих я нарекал. Страст негова лична, но пък един пример за това как и доколко трябва да се интересуваме от нашата българска музикална памет, какво помним за миналото на нашите певци, къде се съхраняват тези записи, какъв достъп имаме до тях. Той ни е донесъл една много малка част от своята уникална колекция, която аз не знам от колко години събираш тези неща. Може би повече от 30, от както се помня, както казват много често от 30? Вашите гости. Аз мислих, че от по-скоро. Не. Повече от детството ми. От детството ми. Винаги съм карал моите родители, пътувайки до Стара Загора, най-близкия голям град, до моето село, да ми купуват грамофонни плочи. И винаги съм се сърдил, ако пропуснат. Основно това е колекция от стари български грамофонни плочи, така ли? Да, това е точно. Добре, така. Добре, кои са най-старите, да видим? Най-старите са, ето тези, които виждаме тук. Те са, както се казва, от преди войната. 40-те, 30-те години на миналия век. Може би най-старата е това... Какво се е издавало и слушало тогава? Може ли да придобием издание? Представа от това, което ти си колекционираш? Издавало се, разбира се, танцовата музика на времето. Модерната музика на времето. Това е било естрадата, както се казва, на тогавашното време. На 30-те, на 20-те години. Аспарух Лешников за времето си е бил поп-звезда в България и в Германия. Днес неговото творчество го броиме за стари градски песни. Въобще това са много интересни процеси. Ето тези плочи ни помагат да ги опознаем по-отблизо и да ги анализираме. И ако тази колекция е полезна с нещо, може би е точно в това да бъде показана на следващите поколения. Да знаят какво са слушали техните майки и паби. Идеята ми е да направя музей на грамофонната плоча. Той да се казва Звезди от грамофонните плочи. Първоначално моят личен интерес беше предимно към поп-музиката, към джаза. Но в последствие разбрах, че в историята на издаването на грамофонните плочи в България голям дял има и фолклорът. Първите регистрации на великите народни изпълнители от миналото, като Атанаска Тодорова, Борис Машалов, Гюрга Пинджурова, са точно на този тип стари бакелитови грамофонни плочи. Като така политика на нашата държава по отношение на миналото, на музикалната памет, има ли я или я няма? Ето ние съществуваше Балкантон. С теб сме се виждали на времето там. Аз съм работил там преди доста време. Сега не знам какво е останало от Балкантон, какво е останало от блестящата фонотека, богатата фонотека на Балкантон, от тези стари грамофонни плочи. Нието да речем, аз не колекционирам плочи, имам нещо вкъщи, имам и грамофон, но когато някой млад човек или независимо дали е млад или не, се интересува, как може да достигне до тази памет? Какъв достъп? Къде може да... Ти казваш, че искаш да направиш музей, но някой трябва да те подкрепи. Изобщо, защо ние нямаме такава музикална памет? Или имаме, кажи? Не знам. Ако питате за държавата, не съм забелязал някаква пристрастност, някакво отношение. Писал съм до доста институции, няма подкрепа, но не съм тук, за да се жалваме от това нещо. Всичко се крепи на личния ентусиазъм на определени хора, за които това е ценно. Но добре, че и това го има у нас. Да, и понеже попитахте за Балкантон, да, слава Богу, има го все още. И ентусиасти, може би последните служители, които вече са в предпенсионна възраст, го опазват. Не се знае за напред какво ще се случи с него, но те ревниво пазят и фонда, и архива. Не ми остава друго, освен да ти благодаря за този личен ентусиазъм, защото, както стана ясно, на него се крепят много неща, свързани с чувството за минало, за история, за памет, защото и това, ако го нямаше, кой знае какво щеше да стане. Аз благодаря за автографа от Пенка Павлова, взет във вашето предаване, от вашето предаване за бъдещия музей. Добре, дано той да стане
остане факт този музей. Защото знаеш ли, днес има млади хора, които нито знаят, нито са чували за тези певци. Вината не е в тях. Вината не е в тях. Не, точно това е акцента на целия ни разговор. А те са история, те са памет, те са, ако щеш и някакъв урок за това, какви са били търсенията, как се пее, каква емоция задържа това пеене. То е страшно интересно, защото нищо не започва и от днешния ден. Има история, има традиции. Дойде Лорен Броди да издаде съкровищата на изгубените съкровища на българската народна музика в Лондон, но не и в София. Така, благодаря ти още веднъж за ентусиазма, за това прекрасно чувство за принадлежност и към историята, и към миналото, което имаш. Сега ще надникнем в нашия златен фон, за да видят зрителите какво е било това Балкантон, къде са се правили плочите, как са се правили. На теб желая успех и музея да стане факт. Благодаря от сърце. Очите ни се търсеха, ръцете ни се търсеха. През 1931 година излиза на плоча първата танцова пиеса на композитора Йосиф Ценков, тангото «Ела с мене в Хавай». Тогава той е едва на 20 години. Въпреки че по-късно бъдещият композитор завършва право, Йосиф Ценков не престава да се занимава с музика. Своя талант той развива с помощта на известните наши музикални педагози Веселин Стоянов, Павел Стефанов и други. Една след друга започват да се появяват нови и нови танцови мелодии, песни и музикални пиеси. През 1951 година Йосиф Ценков става редактор на отдел забавна и танцова музика към Балкантон. Но, както композиторът сам се изразяваше, в грамофонния бранш той бе всъщност много по-отдавна. Още от първите восъчни отпечатъци той живо участваше в производството на българските грамофонни плочи. Йосиф Ценков има записани над 300 плочи, предимно с естрадни песни и танцови мелодии. А всичко беше като някога и да. Не завършало.